В студиото ни е Петър Колев, лидер в Северна Македония на Граждански демократичен съюз. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Благодаря за поканата. Благодарим ви, че сте тук. Ще включим след малко и журналиста от Северна Македония Владимир Перев. Поводът е ясен. Нападението и побоя над Християн Пендиков. Виждаме официалните реакции на Северна Македония, посещението и на министъра им външния тук. Според вас, обикновените жители на Северна Македония по какъв начин реагират на това нападение? Възможно ли е да го одобряват, да им харесва, да смятат, че е заслужено и това да е повод за този човек да се гордеят с бияча, да се гордеят, че е извършил това, което извърши? Първото, което трябва да се отбележи, че съучастници в това тежко престъпление срещу християн е целия македонски политически елит и до голяма степен обществен елит в страната, защото повече от 30 години този език на омразата в самостоятелна Македония, в независима Македония, се подклажда, се упражнява и се налага като реперкусии и остатък от едно минало време на тоталитарна Югославия. И това трябва категорично да бъде казано. Защото в деня, в който се случи това нападение, македонският вътрешен министър не беше достъпен на телефона си в първите часове от нападението. Не чухме ясна и категорична реакция от Министерството на вътрешните работи на Република Северна Македония. Това е опит за убийство. Този нанесен побой, особено хората, които някога са упражнявали спортове, бойни спортове, знаят за какво става въпрос. Някой да ти щупиш челюстта, няколко ребра да имаш напукани, прешлени. Това е тежък побой. И някой го е направил с ясната цел да настъпи такъв резултат. Това не е инцидент. Смятате, че е поръчено, а не просто случило се така случайно? Ако разсъждаваме прагматично хората, когато се скарат за нещо, най-често това го правят вербално. Особено ако тази кавга е започнала в заведение, където има и охранители, и камери, най-често това се разминава по естествен път, с разбирателство и така нататък. Самия факт, че някой имал умисъл да причака това момче и да му нанесе отзад гърб такъв тежък побой, мислите, и да има такъв резултат... Не е било случайно да са го разпознали, както така в началото. Така говорят фактите, така споделя и официално и македонската прокуратура, как са се развили събитията от заведението до паркинга и така нататък. Кажете, моля ви, как изглежда тази антибългарска кампания, която в последните седмици разбираме, че се интензифицира още повече. Чухме за списъци, които през социалните мрежи се разпространяват с адреси на хора, които са с българско самосъзнание, които трябва да бъдат притискани, бити и така нататък. Чухме за заплахи срещу десетки хора през последните дни, включително и срещу християни е имало такива. Подал е сигнал, не е имало реакция. Когато институциите не работят, когато върховенството на закона в дадена страна не работи, резултат от всичко това е това, което се случва днес в Македония с българската общност. Смятате ли, че е поръчано това? Това е системна омраза, системно стимулиране и системно допускане на такова поведение към българите в Македония. А побоя може... Твърдите ли, че е поръчков? Аз не мога да твърдя, само разсъждавам на глас. И самия факт, че министъра на вътрешните работи на Република Северна Македония до днес не е излезнал публично да осъди това посегателство срещу това момче, ме навежда на една много неприятна мисъл. Каква? Каква е разликата помежду поведението на европейска България и варварщината в Македония? Когато дойдоха в Благоевград македонски организации, които искаха да направят някакъв клуб или да сложат цветя на паметника на Гоце Делчев, лично министъра на вътрешните работи на Република България беше в Благоевград да координира акцията, за да не стигне до някакъв неприятен резултат. И вижте, продължаваме. Това е трети или четвърти ден, в който не е коментирал нищо ли вътрешни. Обяснил ли е защо не са се отзовали на сигнала и на обаждането за побоя? Те не са отишли на мястото на престъплението. Обяснил ли го е някъде това? Никой не е обяснил защо МВР не са отишли на место. Никой не... Въобще няма позиция на министъра. А някой пита ли ги там изобщо? Някой интересува ли се там изобщо от това?
Ако погледнем реално, когато има такова тежко престъпление от омраза, етническа омраза, няма как. От чисто човешка гледна точка става въпрос за момче, което е на 21 години. Става въпрос за дете, което е на годините на един студент. И да бъде така пребит. И Министерството на вътрешните работи, министъра да мълчи. Македонският премиер да го няма. Няма нито един политически лидер в Македония, нито една политическа партия, който да излезне на пресконференция и да каже, че пътя на Македония не е към етническата омраза и побоищата по градовете, а към Европейския съюз. Това ми дава за право да мисля, че може би нещата са малко по-дълбоки. Лицемерен ли е визитата на външния министър у нас в този ред на мисли, в който разсъждавате за вътрешния? Разбира се, че е лицемерно, защото въпросът с спазването на закона и правата на човека е вътрешно-политически въпрос, а не е част от дипломацията и външната политика. Но какви по-дълбоки мисли казвате вие за нападението? Айде да разсъждаваме по фактите. Преди 15 години имаше нападение срещу българите, когато честваха Мара Бунева в Скопие. Чули ли сте някой да е осъден за това нещо? Да е лежал в затвора за този побой? Не. Преди няколко месеца беше запалена вратата на културния клуб. Ламбе получи условна присъда. Когато системата позволява да се държите агресивно към дадени хора, няма да се изключат или много лесно ще се намерят лумпени, които да го направят това нещо, или хора, които са зависими от дадена система и ще бъдат подстрекавани в една или друга посока да направят. Само разсъждавам на глас. Не мога да твърда дали е така, да. Но фактите това подсказват. Спомняте си какво се случи с Паска Митрова. Единствената майка в Европа, която е лежала в затвора, защото искала да се грижи за детето си. Това го няма никъде в света. И това са фактите, това е истината. И затова ние като организации в Македония настояваме за промяна на правния ред, затова настояваме за върховенство на закона, за промяна на конституцията, за спазването на основните ни човешки права. И очаквам не само реакция от българските институции, защото това, което го правят, е наистина правилно и така трябва да се подстъпва. Очаквам реакция от Европейската комисия. До кога европейските институции ще се правят, че такъв проблем в Македония няма? Имате ли обяснение за това мълчание оттам? За пореден път ни прави впечатление, да. За мое огромно съжаление, тази тенденция продължава, но аз съм убеден, че след вече такава сериозна активност и от страна на нас като организации в Македония, на българската държава, тази тенденция ще се промени. И тук съм длъжен да отбележа нещо важно с най-добро чувство. Отправям молба към българските евродепутати. Да не ни запознават за това какво се случва в Охрид по българските медии, а да запознаят колегите си в Европейския парламент на английски език какво се случва в Охрид. Ние много добре знаем какво става в Охрид. Да. Но ни трябва тяхната помощ, за да ни помогнат в посоката всички европейски политически семейства да разберат какво се случва в Охрид. Очакваме реакция от всички европейски политически семейства. Сега и Владо Перев ще включим с реакцията в македонските медии, доколко тя подстрекава и одобрява насилието. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро, нова тебе. Кажете там как отзвучава тази изключителна агресия. Интересуват ли се медиите, интересуват ли се хората, задават ли се въпроси, питали се дали е възможно това да е поръчково, да не е един случайен скандал, а да е умишлено търсена провокация? В Македония медиите се трудят на всякакъв възможен начин да представят ситуацията като един неважен и беззначаен инцидент, като пресметка между трима млади момчета и едно момиче, която започнала в някакъв нощен клуб и завършила на улиците. За тежината на побоя и опасността по живот на повреденото момче никой не говори. Говори се, че даже се ходи толкова далеко, че се говори за някакво насилие, което българската държава върши върз македонската държава, когато е вземала момчето на лечение в София, за това, що срещу момчето в декември месец е била подигната някаква приява за дилане на дрога или така нещо, в той стил, за наркотични средства. И че това пречело на следствието, кое го водело прокуратурата. Ако говорим за следствията на македонската прокуратура, тие най-често се ефективни и ефикасни срещу невините.
Виновните в Македония никога не излизат на суд. Съмнявам се, че въобще и постояло некое дело срещу това момче или е нещо склепано на бърза ръка, с оглед на факта, че го познавам. Но въобще не ми е чудно нещо да се случило и необикновено в Охрид, където некои момче да там си делеле в себе си наркотични вещества. Охрид е познат по това и по големият съюз между органите на прогона, органите на службите за безбедност и уличната мангопария, кой на всекой чекор това туристическо место делат наркотични средства. Благодарим ви за коментара, Владо Перев, чухме. Благодаря и на вас, дано да сте ви чули тези, към които се обърнахте. Благодарим ви. Реклама.